Ама не се пълни. Браво! Но като че ли иска да ходим надолу малко. Не, аз го бутам. Знаеш, аз съм го поспал. Его. Чудесно! Гледай го него. Просто, чакай да се науча аз първо, защото не знае как става. Ало, жестоко. Супер. Давай, завивай го. Не го дръж дълго по вятъра. Защото вятъра от към гърба го срива малко. И много финно, много внимателно с горните команди, за да не свие крилото. Да. То между другото при един по-такъв порив нищо чудни да го свие. Дигни нагоре, да не отиде стълб. Газ. Събира крилата. И аз такова чувство имам. А от земя ли го излетя? Не, от ръка. Сега го пробваме, го капваме нещо. Внимателно намаляваш гъста. Право надолу и само в гъста. Не си да кажеш как. Ако не си през Срещу вятъра трябва да катнеш. Демек на обратно. То сега е слаб вятър. Дай газ. Той да не отидат не капва. Добре. Сега намали гъста. Намали гъста и равно. Абе, както каташ с месер, бе. И на трева. Да, с месера съм с него.